която ще ни покаже как да се обличаме така, че да изглеждаме по-слаби. Петя, кажи ни как да се обличат по-пишните жени, за да не изглеждат скучно, а също време да се чувстват и добре. Да, аз първото нещо, което искам да кажа, че наистина всички дами, които имат по някакъв начин проблем на фигура, дали ще е голямо, дупе, коремче, по-едър бюст, много често забелязвам, че те залагат на черното и на едни дрехи, които са доста торбести, доста безформени, което според мен е абсолютно неправилно. Така само привличат повече внимание към проблема си и към това, че имат проблем с самочувствието. Донесла съм някои неща, с които да вдъхновиме по-пишните дами, да се обличат в тенденции, да се обличат с цветни неща, с неща, които имат ярки принтове. Това е абсолютно постижимо. Да. Най-важното нещо не е цвета и не е важно цвета да е тъмен, а винаги съм си мислила, че щампите създават илюзията, че тялото е по-пълно. от това каква е щампата. Най-важното е дрехата да приляга добре на фигурата и да е точния размер. Това при повечето дами не. Жорко, на един такъв туалет, каква прическа ще отива? Значи прическата винаги се съобразява и с самата фигура на дамата и с формата на лицето. Дори когато е по-пълна, трябва да се съобрази, защото някой път много дълга коса или много обемна коса би придала повече обем на самата дама, отколкото тя иска да има. Съответно, в някои случаи късата коса също е разрешение, дори тя да е пълна, защото има жени с по-едри тела, които пък са много по-скулисти или с по-квадратни лица и при тях би отивала много добре къса коса. Има други с по-кръгли, които могат да скрият част от блузите с едно много хубаво етажиране, което да прикрие по-едри бузки, по-едра врат. Добре, аз си харесах един панталон. Искам да попитам, този модел панталон за по-пълните жени не ги ли прави още по-пълни? Ако е точния размер, не. Пак точно за това акцентирах на размера и на това наистина дрехата да приляга много добре, да следва извивките на фигурата без да е впита. Ако този панталон ви пасва перфектно, няма никакъв проблем да го носите, даже той би прикрил един бридж. Добре, по-пишният бюст, някои жени се притесняват много от това. Как да го прикрием? По-пишният бюст не бих препоръчвала на тези дами да обличат дрехи, които са впити в горната част им преди блузи, които са впити едноцветни. Това е много подходящо. Тази рокля, която е в един... Този тип блузи, ризи, коприяните, които в момента са много актуални. В момента точно тези свободно падащи кройки и те, между другото, прикриват абсолютно тази специално, която си хваляла. Италията също, и ханша, и бюста, и ханша. В същото време е много жествена и много ярка в едно прекрасно малиново. Така че в никакъв случай не бива да се лишаваме, независимо от проблемите в фигурата си от ярките цветове. Съветът ми е да винаги да пробвате и винаги да сте сигурни, че дрехата ви пасва. Ако не ви пасва съвсем, занесете на шиваж да я коригира. Добре, извинявай, че те прекъсвам. Какво сако трябва да избере една по-пълна дама с по-голям бюст? Едно хубаво сако. Защото те също са едно хубаво сако е задължително за всяка една дама, независимо дали има проблем или няма проблем с фигурата си. Това го донесох, защото е в много хубав розов принт, много е свежичко за лятото. Да, талено. Как жена, която има комплекс, че има по-голям бюст, какво да направи? Какъв модел сако трябва да избере? Първо, той има принт, т.е. и има един много хубав ревер, който разчупва този обем тук, който има в гръдния кош на дама с много голям бюст. Има един много хубав ревер, който разчупва линията на тялото в горната част. Не подчертава, да. Както и талията. Талията, точно така. Ако имате голямо коремче, ако нямате талия, то е лекичко в талено и ще създаде една такава илюзия за хубава женствена извивка. Едно хубаво сако, което ви приляга добре, какъвто и проблем да имате или да нямате с фигурата, задължително трябва да имате. Всичко е много шарено, пъстро, много принтове има. Това ли е актуално? Много са актуални принтовете през лятото, да, особено този сезон ще бъдат актуални през и да имате и да нямате едно голямо дупе. Пракрасно ще стои тази пола, независимо, че е в принт. Точно принта, между другото, отвлича вниманието от силуета на тялото. Създава прави нещата визуално по-интересни и окото общо взето се занимава с това, шарката, цветовете, отвличат вниманието от това, да речем, има ли някаква по-пълничка зона и така нататък. Даже принтовете са супер препоръчителни, стига да изберете точния принт. Винаги пробвайте, винаги купуйте вашия размер. Винаги. Аз бих добавила, не забравяйте обаче и високите топчета. За да издържим малко фигурите, уважаеми зрители, певицата Десислава направи едно страхотно ново видео и засне клип към него. По този повод тя застана пред камерата на Жените говорят и разкри не само подробности около новия си хит, но и тайните на връзката й с сегашният ти приятел, който е ММА борец.